Уважаеми зрители, историята на Радослав Иванов, както е рожденото му име, може спокойно да гледаме под режисурата на Скорсезе или Спилбърг. Престрелки, бягство зад граница, бягство от наркокартел, работа за руската мафия. Започва да рисува буквално като бебе, а днес негови произведения са част от колекциите на редица знаменитости. Но повече ще ни разкаже Рив Българи. Сега добре си дошъл. Благодаря, заповядайте. Да. И то, виж каква биография описахме. И това са само тези неща не че не са истина, но все пак са казани по този начин, че хората малко... Нали? Наистина сутрин ще се събудат малко в повече. Малко в повече. Искаш ли преди да минем към картелите и руската мафия, да споменем това, че аз изненадах от тези картини, които си донесъл тук. Те са рисувани 67 година. Да, аз съм роден 66-та. Тоест ти си... И аз всъщност на една годинка, да. Лазих по пода и всъщност аз не си играех с играчка. Първата ми играчка беше молив. И каквото намеря от ателието на баща ми, той също беше художник. И той се вижда, че ги е подписвал даже, защото аз очевадно не съм могъл и да ходя, и да камо ли да пиша. Добре, на една година, след това малко ми прилича не знам, на стиловете на някои... Да, мен ми прилича малко на Баскя. Има да, наивизъм, очевадно, детска рисунка, да. Детска рисунка. Добре, как започваш така от една годинка сега? Да кажем и твоето семейство, артистично семейство. Да, баща ми беше художник, майка ми хореографка, той ме учеше на цветове и линии, майка ми ме учеше на дисциплина и аранжименти. И така се получи просто. Никой не избира къде да се роди в крайна сметка. И ако на една година вече нямаш съзнанието, кога придоби това съзнание? Че... Явно всичко е подсъзнателно било, защото аз съм гледал и съм се опитвал да имитирам заобикалящата ми среда. Да. До кога за себе си осъзна, че си артист? Всъщност, кога се осъзнаваш, човек? Когато още съм бил неосъзнат, явно. То е станало естествено, не както в много случаи родителите в по-късни години насочват децата си на някъде. Така е станало. Артистично детство, на 15 напускаш дома си? На 15 напускам дома си, преди това предимно живеех с баба си, защото нашите бяха сети, ходеха хората на работа. Много я обичах и мен мечтата ми, за разлика от много от други деца, ми беше те искаха да станат космонавти, аз исках да стана шофьор на камион за буклук. Това ми беше много голяма мечта наистина. И другата ми мечта беше услужение за баба ми. То явно не се случи, но... Не се случи. Тя как гледаше на тази? Защото тя ми даваше топлота и любов, готвеше ми всеки ден. И нали знаете как, като го грижат човек, тя любовта се появява под различни... Нали... Добре, всъщност ти... Ние до там ще стигнем. Имаш 3 съпруги така в житейския си опит. 3 жени. Това ли е модела, бабата? Не съм виждал в тях баба ми, но... Топлотата и любовта. Но просто като много малък това чувство по някакъв начин не съществува под различни форми. На 15 напускаш дома и на къде се отправяш? Имах щастието, сестрата на баба ми нямаше деца, имаше едно апартаментче на женския пазар, едно дървено малко апартаментче и там също аз се преселих да живея, започнах много малък да се справям с живота, не защото нямах възможност, моето семейство имаше възможност и просто винаги съм бил бунтар и не обичам да ми казват какво да правя по принцип. Абсолютен бунтар. Да, не съвсем, но почти. И добре, на 15 се изнасяш от дома си, след това продължаваш образование. Завършвам академия, между другото и ВИТИС при Доню Донев, завършвам академията стенопис при Димо Заимов. Направих мастер дегри. Между тези изследвания живеех в Германия. Всъщност аз живеех в Германия и в Италия за известен период, докато следвах и идвах да си взимам изпитите. И благодаря на всички тези хора, че ме търпяха и все пак ми дадоха някаква посока и идея за това, което правя в момента. Наистина ли напускаш страната ни с фалшив паспорт, който е художник? Това става много по-късно. Вече 92 година, като завършвам академия, се опитах да направя някакъв бизнес, за да имам някакви доходи, за да имам възможност да правя това, което ме вълнува мен, изкуство.
Просто такива бяха годините, опитаха се да му убият. Имах ресторант на Раковска, 123. Кой се опита да се убие? Мътните времена. Някакви хора на Васко Илиев, както и да, аз ходих като кълбой по Раковска с пистолети, те ме стрелят. И се наложи, че трябва просто осъзнах в един момент, че аз няма как да просъществувам тук и с изкуство, и с бизнес. Значи ти си започнал бизнес, но както разбрахме, че си бунтар, не си искал да се отчиташ или... Не, просто да, нали, като работите, не искате някой да дойде и да ви взима парите, защото всичко се обезсмисля в един момент, нали. И един мой приятел, 7 пъти опитах да взема американска виза, ми отказах. Един мой приятел художник ми направи виза и така отидох в Америка с $200 в джоба и без никакъв език. Всъщност започваш от Канада преди... Не, отидох за една седмица в Нью-Йорк преди мой приятел, при който много мил, добър приятел, но момчето ми каза, виж сега, ти или трябва да се вържеш в България, или може би в Канада, защото ти няма да имаш никакъв шанс да... Просто Нью-Йорк е много тежък град. Просто ще станеш бездомен и ще живееш на улицата. Той сега е тежък град, представям си когато... Сега е даже, може би, за нови емигранти още по-тежък, предполагам. Абсолютно. И първата дума, която всъщност научих на английски, беше refugee. И отидох в Канада, хората много социално беше тогава, не като сега. Научих език, работих какви ли не работи, каквото си помислите. Добре, да се спрем на Нью-Йорк. Всъщност, колко години от живота преминават в Нью-Йорк? Ами аз все още съм свързан с Нью-Йорк 30 години. Тогава 30 години. Нека се спрем на Нью-Йорк, защото като артист някой каза, че е много трудно, някой каза, че е много лесно, но в крайна сметка се гледа и таланта. Започнем от началото ти в Нью-Йорк. Как започваш да просъществуваш като артист? Като на път от Канада за България се отбих в Нью-Йорк и през приятел мой, един американски художник, търсеше асистент за неговата продукция. Един от тях беше Джеф Кунс, не знам дали го знаете, той е един от най-известните и скъпо продавани модерни художници в Америка и започнах да правя продукцията и на Марко Стаби и да му рафинирам стила. И междувременно за тези 2-3 години, пак през познати ми казаха, че аз имам възможност да стана американски гражданин, ако имам образование, ако съм имал изложби. И си подадох документите и след 30 дена ми дадоха постоянно жителство. Като човек с специални умения в областта на изкуството в Америка. Всъщност там имаш среща с велики артисти. Споменахме още в анонса Бауи, Ейми Уайнхаус. Да, защото всъщност връзката беше... Срещнах в Нью-Йорк в студиото на Марко Стаби първата ми жена Хироми Накано. И тя беше в този момент фотограф на Vogue. И такива бяха случаите. Трябваше отиваме да направим един репортаж за Дейвид Бой, за Иман. Срещнах се нормални хора. Просто това, което мислиме за тези хора, които са имена култови, те са обикновени хора като нас. Какво ги прави специално в погледа на другите? Специално това, което, както и аз, това, което правя в някаква област. Това е специално. Да го правиш добре и това е. Също така имах възможност да срещна Ан Ливовиц, която е снимала Битълс и много други. Гохо Тода. Да, и множество други такива известни хора. Колаборирал ли си с някой от артистите? С жената на Гохо Тода правихме скулптури, които са от типа Мадам Тисо, с примерно 13 бебета сградени монитори, на които монитори се прожектира раждане. Това е така по-концептуална работа. По-късно от тези си мои работи, като правих за жената на Гохо Тода, правих восъчните фигури на музея Мадам Тисо в Манхатън и много други. Този период работих комишън, как се казва, поръчкови работи. Да, между другото, ние споменахме, че твоите картини се намират в колекциите на прочути имена. Можеш ли да... Ако разбира се... То не е само имена. Има и музеи, и галерии. В колекциите на, примерно, Харада музеум, в музея на Бреля в Милано,
в офиса на Долче и Габана, които са ми приятели. Какво? В Хелзинки имам, в Лондон имам, в Националната академия за изкуства, в много други части. Няма да казвам една сега за частите колектори, защото може някой от тях просто да не е коректно. Така е, знаеш ли какво се чуде? Сетих се сега малко по-назад в годините за любими художници Жул Баскин, Жорж Папазов и се чуде сега защо в България не говорим чак толкова много за теб. Ето, лично аз Защото с теб. ме е нямало дълго време, предполагам. Имал ли си? Или просто сега, защото аз имах също с един период, в който не бях художник, който не беше кратък. Стигнахме до там, че вече като имах възможност да съм законно пребиваващ в Америка, аз реших, имах дилема, в която да продължа като художник, да чакам да бъда открит или да си помогна сам и да се обърна към това, което успяващите хора правят в този голям град. И станах бизнесмен в недвижимото имущество. Започнах от нищо, започнах като поддръжка на една сграда и след това постепенно се научих. Аз не съм строител, но се научих всичко. Четях книги, едно време нямаше Google, как се строят стени, как се прави инсталация. Взех една сграда, едно малко помещение под наем, направих музикални студия, след това като ябълката. Полираш я, продаваш, купуваш две, след това започнах да купувам сгради и това беше в крайна сметка идеята, обаче аз си мислих, че като го направя това ще имам пълното свободно време да си изразявам с изразите средства на изкуството, обаче се оказа, че задълженията са толкова много, че в един момент аз трябваше да започна да унищожавам бизнеси, за да имам време да рисувам. Добре, къде между рисуването, изобразителното изкуство и бизнеса са престрелките с наркокартели и руската мафия? Това беше всъщност това се случва в Канада. Аз тогава работих, както казах, всичко. Разкарвал съм пици, готвил съм, разкарвах много хубави млади дами по различни адреси. Да, всъщност това беше една компания за лимузини, която я държеше всъщност руски граждани с така не много установен, да. Брайтън. И в момента, в който започнаха да ме карат да продавам наркотици, да нося оръжие, аз просто оставих ключовете на лимузината в колата и си отидох. Имаш лимит в това все пак. Да, не, аз това го правих в крайна сметка, за да живея от това. Не да ставам мафиот. Винаги ми е било любопитно шофьорите на елитен ескорт. Дали колегиално обменят ласки? Така, колегиално. За ласки не, възможно е, но е много интересно, че това е пък една друга възможност да се напише една книга интересна, която също е писана, вече е написана от други хора. От други хора? Да. Твоята книга би ли е написал? Стига да ми стигне времето, защото в момента работя с жена ми работим по много различни проекти в момента. Всъщност много се радвам да разбера, че вчера или онзи ден е открита твоята изложба тук, която... Вчера беше. Вчера, която е пътуваща и нямаме много възможност да я видим. Ще ви кажа защо е така, защото беше в Ню-Йорк. Тук минава за един период от една седмица, която аз пак благодаря на галерия Viva.com, че даде тази възможност да се покаже поне за малко. И заминава за Милано, Италия, януари в Шанхай и тази изложба е пътуваща. Това не е тя се променя малко, защото по пътя някои неща се изгубват. Аз гледам все пак да съхраня нещо, да не ги продавам, но трябва и по някакъв начин да си покриваме разходите по това. Въпреки че има организатори, които поемат повечето разходи, ние също трябва да живеем от нещо все пак. Така е. Ние много често тук в коментаторското студио обсъждаме картини на какви цени са се продали. По някой път се чудим дали е основателно, дали не. Просто ми е любопитно какви цени варират твоите картини. Най-скъпата, която за сега съм продал е $137 000. Тя е в колекцията, това вече мога да кажа, Джеф Кунс, за който работих. Да, това е. И вече 50, 30. Най-интересното беше, което е любопитно, че когато приключих с моето скулптурно студио, в което правихме скулптури за Мадам Тисо,
Един от моите там асистенти го помолих да изчисти студиото и имаше всякакви парчета от ръце, от ляти, машини, светкавици дори, дето сме снимали от това. И мен ми стана интересно и го накарах да ги изпръска в бяло, сложихме го в един стъклена от плексиглас кутия и всъщност това исках да го използвам като постамент за едно от тези бебета, дето правихме за някакъв си проект там. И случайно през един мой познат, една жена дойде и направо дойде и ми даде $50,000 и взе буклука реално от ателието. Той много добре изглежда, то го има някъде по моята интернет страница. Ще го проверя това със сигурност. Да. Видяхме картините, които си рисувал на една година. Тук да, аз ви нося нещо интересно, да. Нещо интересно ми нося, което предполагам, че няма да е обичайно, толкова обичайно. Това е скулптура, която всъщност са много парчета и всяко парче, всяко за себе си има значение. Ще го направим бързо. Значи сега, уважаеми зрители, пред нас ще се сглоби скулптура. Да, това е... Той художник е фокусник, по принцип. Ние трябва да създаваме илюзии. И за всяко нещо, което правя външно, хората не виждат директно какво имам предвид. Но, примерно това е някакво нещо като играчка, но също всеки един елемент има своя смисъл. Това е базата в живота ни. Това е връзката, двата пръстена, нали? Това символизират. И ги слагаме, ето, два пръстена. И тук идва вече водещото, без което нямаше да сме тук, мъжкото и женското. Ето, те трябва да влезнат едно в друго, нали? Тук има и архетип върху основата. И те трябва да се върху някаква основа, разбира се, да се позиционират. И кое е най-важно? Това, което ни държи заедно, ключа, и с този ключ ще заключваме скулптурата. И се получава само момент, защото аз не съм отдавна сглобявал тази. Ето, виждам го. Ето го, готова. И всъщност мнозина... И всъщност идеята на това е, че много елементи в живота правят едно нещо. Твоя живот всъщност. Но ежедневно, в ежедневието и в нашите искания, помисли, ние се лутаме, но всички тези неща създават един образ. Един образ. С този образ завършва и нашия разговор, за съжаление. Той ще бъде с продължение. Отново ще те чакам. Ще се радвам много, да. Благодаря за възможността и за прекрасното студио. Уважаеми зрители, разбрахте, днес и утре може да видим изложбата. Да, днес и утре до към 5 часа в Viva.com Art Hall. Благодаря много за този разговор.